Аз съм Роман, а вие сте с нашия канал Аренки Беби. Днес ще правим унбоксинг. Както знаете, Brawl Stars имаме мисия в този канал и ако не съберем 10 лайка, няма и да има. Така че нека да почнем да унбоксинг. Първото точки. Още една кутия. Най-тъпканите брауъри ви се падат. Така, роза, бонус. Тази кутия ми хареса. Още два бокса. Нищо интересно. Така, това беше много кратко видео, само да видим си да приятно. Ready for another?